Кратка история на българите, които днес наричат македонци. От най-добрият български историк, професор и академик доктор Ганчо Ценов, който е взел всичката информация от Ватикана. Народността на старите македонци. Това е истинската история, която не е македонска, а е българска, защото тези македонци са българи. Предговор. Едно общество от любители на българската история ме покани да държа реч за народността на старите македонци. Този професор беше починал 41-а година или малко по-късно. Не помня точно коя година. Същото това общество откри родолюбивият българин и столичен печатар господин Петър Глушков, който бе тъй любезен и щедър да издаде даром тази книжка за въпросното общество, и аз му благодаря най-сърдечно. Въпросът за народността на старите македонци не се изчерпва с тази книжка. В нея обаче е казано най-същественото, от което се вижда, че старите македонци продължават да живеят в днешните македонци и че те са принадлежали на онзи народ, който ние сега наричаме български народ. София, декември 1938 година. Доктор Ганчо Ценов. Народността на старите македонци. Това е истина, което ви чета. Аз нямам никаква файда да лъжа и никакъв интерес. Преди римското завоевание, Балканският полуостров се населяваше от елини, които днес се наричат гърци, траки, които са българи, и илирийци, които също са българи. Траки са се наричали племената, които живееха в Тракия, местност, която се намира малко Търново, днешна България, и е заемала и Мала Азия, която е днешна Турция, тази земя. Илирийци, онези, които живееха в Илирия, а елини, онези, които живееха в Елада. Обаче идват римляните, покоряват тези народи и завземат целия Балкански полуостров. Няма Александра Македонски. Това е измислено. Никога не се е наричал така. Нито в историческите книги се нарича така, а се нарича Александър Велики. Стари писатели и историци са писали за това. Освен това, римляните завзеха цялата държава на Александър Велики, т.е. Мала Азия и Египет. Понеже голямата римска държава не можеше да се управлява от един център, тя се раздели най-напред на 4, а после на 2 държави с столици – в Рим и Цариград. Цариград бе основан на тракийско-мизийско селище от Константин Велики, който не беше грък, с помощта на гетите и мизите, които са български родове – българи, които също така не бяха гърци. Предвид на това, Цариград трябваше да стане средище на тракийска култура, т.е. българска култура. Това не стана, защото тракийците, скоби българите, които бяха ръководители на държавата, нямаха свой писмен език и своя литература и бяха принудени да се служат с гръцки език, било при съставянето на разни държавни актове, било при контактуването с някои чужди народи. Те са писали, но всичко е с българско значение. Те, управляващата аристокрация, се погърсваше из време Източната Римска империя, която се нарече и Византийска империя, взе гръцки облик. Понеже не само всички държавни актове, но и всички книги се пишеха на гръцки език, чужденците си помислиха, че цялата Византийска империя се обитава от гърци.
Обаче, върху тази теза се изказаха напоследък съмнения. Гърцизмът на старите македонци започна да се оспорва. Той се оспори и в България от професор Гаврил Кацаров. Но и Кацаров, както и другите, изтъкна само някои данни, от които се вижда, че старите македонци не ще да са били гърци. Че са били българи или поне славяни, това Кацаров по никакъв начин не допускаше и не допуска, защото е против тезата, че старите тракоилирийци са били българи, които са принадлежали към славянската раса, т.е. българската. Славяни няма. Какви са били тогава старите македонци? Понеже днешните гърци са потомци на старите гърци, днешните албанци на старите албанци, днешните власи на старите власи, би трябвало да се каже, че и днешните македонци са потомци на старите македонци. Защо правим тук разлика? Възразява се обаче, защо днешните македонци говорили славянски език, т.е. български, а славяните били късни пришълци в Македония. Тъй, че не било възможно днешните македонци да са потомци на старите македонци. Сега трябва да се види дали е имало славянско идване, т.е. българско, защото днешните македонци не се наричат славяни и не казват, че техният език е славянски. Днес те казват, че това било македонски, което не е истина. Освен това, историята не знае нищо за някаква славянска държава на Балканския полуостров. Тук е имало и има само държави на българи и сърби, а не и на славяни. Онези, които казват, че е имало славянско нахлуване, разправят за това нахлуване следното. Славяните до 5 век живели на север от Карпатите, в Галиция. Към края на 5 век и началото на 6 век те минали Карпатите и заели Дакия, което е днешната Румъния, днешно Влашко. След това минали Дунав и завзели Тракия и Илирия, Тракия, т.е. България. А когато се пита, къде са старите жители на Дакия, Тракия и Илирия, се отговаря, че те били унищожени от славяните. Това предположение се опровергава от фактите. Защо славяните, които са унищожили толкова тракоилирийци, не са основали своя държава? Щом славяните били унищожили толкова свят, колкото никой друг народ на света не е правил досега, трябваше да създадат една голяма славянска империя. Такъв народ траки няма. Има българи. Гърците са фалшифицирали това и казват на българския народ траки и варвари. Траки, което не е много добра дума. Такова нещо няма. Вместо това, ние намираме славяните покорни роби на гръцката византийска империя. Победителите били станали роби на победените. Откъде се взеха гърците, които управляваха Балканския полуостров, ако славяните наистина бяха унищожили тук всички гърци и тракоилирийци? Като се имат предвид тези факти, има ли някакъв смисъл теорията, че славяните били унищожили тракоилирийците? След това се разправя, че тези храбри и жестоки славяни, които тъкмо били изтребили всички тракоилирийци, щом видели една гола, боса и дива тюрко-българска ордица, безропотно навели глави и пожелали да бъдат управлявани от нея. Може ли човек да приеме тези парадокси? Ние не можем да ги приемем, защото са против фактите. Славяните били заели най-напред днешна Румъния, обаче ние виждаме, че румънците не са унищожени, защото и днес си живеят където са живели преди мнимото нахлуване на славяните. Напротив, румъните са днес много по-многобройни, отколкото би трябвало да бъдат, защото са унищожили много славяни, като са ги порумънчили.
Румънците днес си признават, че са българи. Същото е и с гърците. Не славяни унищожиха гърци, а гърците славяни, като ги погърциха. Ние намираме славянски геохидрофически имена в Влашко и в Гърция, а не намираме влашки гръцки в България. От това се вижда кой кого е унищожил и унищожавал. Как така славяните унищожили тракои и лирийците, най-храбрият народ на старата история, а гръцките селища по брега на Черно, Егейско и Мраморно море не могли да унищожат? Те унищожили и лирийците до Адриатическо море, а албанците не могли да унищожат. Хипотезата, че славяните били унищожили старите жители на Балканския полуостров, не може да се оправдае. Тази хипотеза се постави едно време, когато авторите не разполагаха с достатъчни сведения и знания по тези въпроси. Понеже тук стана дума, че днешните македонци били славяни, т.е. българи, нека обърнем внимание на следния неопровержим факт. Името славяни е споменато най-напред от живелите в 6 век хронисти Прокопий и Йордан, т.е. българите. И двамата считат славяните с скитски народ, който от правреме живее в Дакия, на север от река Дунав или в днешна Румъния. Йордан пише, че от долното течение на река Драва до река Днестър живеят склавените, а от Днестър до Днепър антите. Също славянско или скитско племе. Скити и славяни е едно и също българи. Същото се разбира и от Прокопий. Южно от тези склавени или анти по брега на Черно море, според Йордан, живели българите. Това е писано в Супра Маре Понтикум Българум Седес Дистендунт, книга Гетика 5.37. И за да поясни по-добре къде са живели българите, Йордан казал на равенския космограф, че в Долна Мизия, Тракия или Македония само българи живеят. Пак го повтарям. И за да поясни по-добре къде са живели българите, Йордан казал на равенския космограф, че в Долна Мизия, Тракия или Македония само българи живеят. Когато славените и антите са обитавали днешно Маджарско и Влашко, българите са обитавали Мизия, Тракия и Македония. Македония значи била населена от българи, още когато славяните са живели северно от Дунав или преди да минат Дунав. Това са пак българи. Ето защо македонците се казват българи, а не славяни. Същото е казал и Прокопий. Той нарича Йордановите българи хуни и пише, че от игурите са живели на юг от антите, т.е. на юг от Дунав. Тъй, че ако е имало някакво славянско нахлуване в Мизия, Тракия и Македония, славяните са дошли при българи. Защото българите населяваха тези земи преди славяните. А понеже и днешните жители на Тракия и Македония се казват българи, излиза, че славяните не са унищожили завареното тракийско и илирийско население. Наричат ли се днес македонците българи? Те са старото население на Македония. Тъй, че както днешните елини, власи и албанци са потомци на старите елини, власи и албанци, така и днешните македонци са потомци на старите македонци. Разлика тук не може да се прави, а се прави. Защо? Защото онези, които поставиха тезата, че старите македонци са гърци, си мислеха, че днешните българи са късни пришълци на Балканския полуостров. Те даже не бяха чели при съставянето на тази теза Прокопий и Йордан, най-важните хронисти случая, защото разправят измислицата, че когато славяните живеели покрай Дунав,
Тогава българите били живели по Уралските и Хималайските планини. Тая заблуда е тровила и продължава да трови не само българския народ, но и славянството, пък и Европа. Ние казахме до тук няколко думи, като тръгнахме от север към юг. А сега нека да разгледаме този въпрос, като тръгнем от юг към север. Такъв народ татари няма. Това са българи с изменена идентичност. Истинското име на Татарстан е Божка България. После името на Божка България е сменено от комунистите с името Татарстан. Старите македонци не са били гърци, защото старите гърци не са ги считали за такива, а това е най-важното. За народността на македонците е станало дума още в 5 век преди Христа. Херодот пише, че македонският княз Александър I се считал за елин. Добре, но гърците не са го считали за такъв. Когато Александър поискал да вземе участие в Олимпийските игри, те му отказали. Защото тези игри били само за елини, а не за варвари, какъвто бил Александър. А нас българите, както казах преди, са ни наричали гърците варвари. И вулгари са ни викали от думата вулгарни хора. Место българис, вулгарис. И така, това го накарало да докаже, че е елин, и доказал, че е елин, защото е от аргийски произход. Но и с това той не доказа, че е принадлежал на елинската раса, защото аргийците не са били елини, а само спечелени за елинската култура. Още Изократ, който живява в 5 век преди Христа, пише, че с името Елини не се е означавал родът при или родовият произход, а духът, убеждението и възпитанието. Поради това, като елини са били означени хора, които расово не са спадали към елините, но са държали за тях. Казано друго яче, били са гъркомани. Тук обаче става дума за расов произход. Старите гърци не считали Александър за грък от расово гледище, но като видели, че той изразява гръцки убеждения, приели го в игрите. Въпреки това допускане на Александър I в Олимпийските игри, старите гърци са продължавали да считат македонците и техните князе за варвари. Демостен, например, е считал македонците за варвари или не гърци. Понеже някои възразяват, че той е правил това по политически причини, нека обърнем внимание на самите негови изрази. В своята Олинска реч 3.16 той се провиква. Не е ли Филип неприятел? Не е ли варварин? Демостен не би питал така своите слушатели, ако не е очаквал положителен отговор, че Филип е варварен. По-нататък същата реч Демостен казва, че във време на Аристит, Ники и Перикъл македонските царе са се подчинявали на елините, както подобава на варвари спрямо елини. Както казах вече, българите са наричани варвари от гръците. След това Демостен представя Филип не само като неприятел на Атина, но и като неприятел на елинизма. Като ускорява своите съотечественици, че нищо не правят, а само питат за новини, той веднъж казва. Има ли нещо по-ново от това, че един македонец поразява атиняните и се разпорежда с онова, което принадлежи на елините? Филип 1.4.10. А в друга една реч той казва, че Филип нарушава мира с атиняните и заговорничал против всички елини.
а в третата си реч против Филип той казва: Филип върши неправда не само с нас атиняните, но и на всички други елини. От казаното се вижда, че македонците не са считани за елинско племе. Най-добре Демостен е изтъкнал това със следните думи: И това знаете вие, атиняни, че всичко онова, което елините са претърпели от лакедемонците или от нас, атиняните, това, впрочем, им стана от истински синове на Елада. Такъв не е случаят с Филип. Филип, който не само, че не е грък и няма нищо общо с гърците, но не е поне един варварин изпочет на земя, а е недостоен македонец, откъдето някога даже годен роб, скови слуга, човек не може да си купи. От всичко това се вижда, че македонците не са били членове на елинската раса, но и самите македонци не са се считали за членове на гръцката раса. Плутарх ни разправя, че Александър Велики по време на похода си в Азия, за да докаже своята вежливост към атиняните, и им изпратил преска от Азия с следния надпис: Александър, Филиповия син и елините, Плутарх, Алекс 10.6. Александър. Той прави разлика между себе си и елините. Ясно е, че Александър е считал елините за друг народ. Това се вижда и от факта, че той е контактувал с варварите посредством Хефест, а с елините посредством Кратер. Считал е, значи, елините за друг народ. След това Плутарх пише, че по време на каранията си с Клит Александър извикал телохранителите си на македонски. Александър 51. А като описа срещата на Евмен с македонските войници, Плутарх, скоби Евмен 14, пише, че войниците го били поздравлявали на македонски език. Македонският не бил значи гръцки език. Курциус пък ни разправя следната сцена от съденето на Филота, един от приближените на Александър. Царят Александър отправи погледа си към Филота и каза: Македонците са решили да те съдят. Питам те, ще искаш ли да говориш с тях на роден език? Филота отговори: Освен македонците, тук има твърде много свидетели, които, струва ми се, по-лесно ще разберат моите думи, ако си послужа със същия език, на който ти току-що говори, което ти мисля направи заради това, че да може речта ти да се разбере от повече хора. След това царят каза: Виждате ли, Филота мрази даже бащиния си език, защото той самият отказва да се изразява на него. Но той може да говори както ще. Вие обаче да знаете, че той се отдалечил както от нашите обичаи, така и от нашия език. Курциус Руфус 6.36. От цитираното ясно се вижда, че македонците не са се считали за гърци. За да се разбира с външния свят, тяхната интелигенция е знаела и гръцки, защото гръцкият език е бил най-разпространеният език тогава. Гръцка обаче, тя, интелигенцията, не е била, понеже нито гърците са считали македонците за гърци, нито самите македонци са се считали за гърци. Какви са били тогава македонците? Както днес има гърци там, където старо време е имало пак гърци, и както днешните гърци се смятат за потомци на старите гърци, така би трябвало да кажем, че и днешните български македонци са потомци на старите македонци, или че старите македонци са били българи. Добре,
Но в душата на модерните учени толкова много е втопено убеждението, че българите, били те славяни или турци, са късни пришелци на Балканския полуостров, че те по никакъв начин не могат да си представят, че старите македонци може да бъдат българи. Старите гърци са считали македонците за варвари, но това не е трябвало да се взима под внимание, защото старите гърци го правили по политически съображения. Македонският език не е бил гръцки език, но и това нищо не доказвало, защото той бил някакъв си гръцки диалект. Значи и тези доказателства не стигат да се приеме, че старите македонци не са били гърци. Ще посочим и други, от които вече няма да отстъпваме. Старите македонци не са били гърци, защото са населявали земя, която не е била населявана от гърци. Преди идването на гърците, днешна Гърция е била поселена с пеласги, един варварски, т.е. не гръцки народ. За езика на пеласгите Херодот пише: какъв език са говорили пеласгите, не мога да кажа със сигурност. Ако се съди обаче по останалите живи пеласги, трябва да кажем, че те са говорили един варварски език. Щом е така, жителите на Атика, която е пеласга земя, земя на пеласгите, с преминаването им към елините, са възприели друг, скоби, елински език. Херодот 1.57-58. Това е казано 450 години преди Рождество Христово. Гърците, значи, били дошли едно време на полуострова при пеласги, които те или изпъдили, или погърчили. А Страбон пише за пеласгите: що се отнася до пеласгите, всичко свидетелства, че те са един стар народ, който е бил разпространен в цяла Елада, особено между етолците в Тесалия. Също и Омир определя тесалийските жители в областта Латриса на юг от река Пенеос като пеласги. Трок Помпей пък пише, че македонците са от пеласгийски произход. Ето защо македонците не са считани за гърци. Те не са считани за гърци, защото са от пеласгийски произход. По-нататък Страбон пише, че Тесалия между устието на река Пенеос, Термопилите и планина Пинд се е казвала пеласгийски Аргус. Защото пеласги били населявали тази земя. Страница 221.4. От тези пелазги аргийци е произлязъл македонският цар Александър I. Затова гръците са го считали за негрък или варварин. На друго място, 5.2.4, Страбон пише: че и епиротските племена, според много автори, били от пеласгийски произход. Поливи потвърждава Страбон и пише, че повечето етолци не са гърци. Понеже македонците, етолците и акарнанците са от пеласгийски произход, Тит Ливи пише, че те са говорили един и същ език. Като пеласгийски народ, македонците са говорили същия език, както
и пелазгите етолци и акарнанци. Ето защо гърците не са разбирали македонски език. Не са го разбирали, защото той не е бил нито гръцки, нито гръцки диалект. Името Пелазги е употребявано в най-старо време, а в историческо време това име се замества от имената Траки и Мизи. В най-старо време, като Миза е означавана една малка област на азиатския бряг на Дарданелите и Егейско море, обаче Херодот 1000 години преди Христа нарича и тракийците Мизи. Херодот 7.20 пише, че мизите и тевкрите минали преди Троянската война през Босфора от Азия в Европа, покорили траките и се разпространили чак до Йоническо море и река Пенеос. Токидид пък, който е малко по-млад от Херодот, пише 2.97, че одреският княз Ситалк бил много богат, защото събирал данъци от земята между Черно море и Йоническия залив. А както споменахме, между Черно море и Йоническия залив е живял народ, който в старо време е наричан Пелазги, а по-късно Мизи или Траки. Понеже в тази област спадат и Македония, Тесалия, Етолия и Акарнания, чието жители се считаха до сега за Пелазги, тези жители сега се нарекоха Мизи или Траки. Македонците, тесалийците, етолците и акарнанците са спадали към тракийската раса. Страбон, като описва Пиерия, която е лежала южно от Македония и югоисточно от долното течение на река Бистрица, пише. Пиерия, Олинт, Пимпла и Либерта са стари тракийски местности и планини, които принадлежат сега на македонците. Страбон пише, че селищата на тези тракийски пиерци се простират чак до река Пенеос. Тъй, че и според Страбон, тракийците са се простирали до река Пенеос, а понеже македонците живееха не само на север от река Пенеос, но и на север от река Бистрица, че са спадали към тракийската раса. Този факт многократно е изтъкван и от средновековните писатели, които често пишат Тракия или Македония. Разликата между гърци и македонци е изтъкната и в деянията на апостолите, в които се казва, че когато апостол Павел, който е урофила и е бил богомил, заедно с ученика си Тимотей се намирали в Троя на азиатския бряг на Дарданелите, той имал видение. Един македонец стоял пред него и го помолил да дойде в Македония. Той дошъл в Филипи, който макар географски да е тракийски град, тогава се е считал за македонски град, а след това заминал за Атина или за Гърция. Излиза, че апостолите са правили разлика между македонци и гърци. А за отношенията между тракийци и мизи Страбон пише. Теснината между Халкедон и Византия, която сега се казва Тракийски Босфор, едно време се казвала Мизийски Босфор. Това може да се вземе като свидетелство, че мизите са тракийци. А на друго място Страбон пише. Омир е знаел и Истира. Истира е днешния Дунав, защото той споменава и мизите, които живеят покрай Дунав. Той знае още, че Тракия се е простирала до река Пенеос. Значи, още в Омерово време, жителите между Черно море, река Пенеос и Йоническо море са били считани за траки или мизи, а не за елини. Между другото, днешният Босфор се е намирал на мизийска или тракийска, а не на гръцка земя. Страбон казва, че още Омир е знаел, че мизите или траките
са населявали земята между Дунав и река Пенеус. Сега нека добавим, че тези мизи или траки са били главните противници на гърците в Троянската война. Йордан пише, че Телеф, сестриният син на троянския цар Приам, който е бил мизийски княз и чиято държава се е простирала от устието на Дунав до Истрия, е паднал убит в тази война, която е станала най-вероятно в Тесалия. Тази война, като Менелаеви или гръцки съюзници, се споменават хора от Корфу, от Крит, от Елиза, от Етолия, от Родос, Мирмидоните и прочие. А като Приамови или троянски съюзници се споменават пелазгите, които са живели в Тесалия, около Лариса, траките, които са живели около Хелеспонта или Дарданелите, Хилизоните и Амазоните, които са били в Тракия. След това дарданците, фригийците, наричани бързаците, мизите, енетите и други, всички тези племена, според Омер, не са били елини, защото той пише. Много са защитниците на големия град на Прияма, друг език на други дошли от разни места. Троянските народи са говорили друг език, значи не са били гърци. По време на Троянската война е станало сблъскване между две различни раси, между елини и мизи или българи. Ако и областта Лариса, която се намира на юг от река Пенеус, е отбелязана като населена с пелазги и елински неприятели по време на Троянската война, тогава не остава никакво съмнение, че не само Македония, но и цяла Тесалия по това време не е била елинска. От казаното до тук се вижда, че като започнем от западната част на Коринтския провлак на север, чак до Черно море, жителите на тези местности са спадали към тракийската раса и следователно не са били гърци. Какви са били? Къде са те сега? От изложеното до тук се вижда, че те са били мизи, а мизите се нарекоха още в 4 век българи. Римляните покориха мизи на Балканския полуостров, а мизите се бяха разделили на разни племена. Когато се пита къде са тези мизи сега, се отговаря, че те били унищожени от славяните, които в 6 век били заели полуострова. Този отговор няма никаква стойност, защото, подчертавам, славяните били заели земята на мизите в 6 век, а мизите са наречени българи още в 4 век или преди славяните да дойдат преди тях. Славяните, значи, са дошли на юг от Дунав, когато мизите са се казвали българи. Те, значи, са дошли при българи, а не обратно, ако изобщо можем да кажем, че е имало идване. Заради това в една писана през 354 година, хроника, в която се изброяват живеещите в Тракия племена, се казва, че българите са произлезли от тракиеца Зиези, наречен Зиези екс куо вулгарес. Считате, че това вулгарес е по-точно булгарес. В главата за готските игри, съставена от самия Константин Велики или по негова поръчка, като се посочат коледните приеми и празненства на византийския двор, се споменават и развлеченията след пришеството. А именно музика, песни, театрални представления и латински славословия. На шестия ден на празниците се устроява закуска, на която се покалват сините, зелените, българите и разни чуженци, фаргани, хазари, агаряни и франки.
Всички се явяват в национално облекло, народни горни дрехи, ковади. Руски древности е писано това в град Толстой и Кондаков. В 4 глава, страница 139. Горното е интересно за менталитета на съвременните учени. Кондаков съобщава, че българите са канени на закуска от Константин Велики. 306-337 година след Рождество Христово, като местни хора, а не като чуженци, защото казва и разни чуженци, в кавички, които наименува, а същевременно твърди упорито, че българите били монголци, които едва в края на 7 век били дошли на Балканския полуостров. Свети Ероним, който също е живял в 4 век, пише своята карта Мизия, т.е. България. Надписът е поставен върху Македония. Ако свети Ероним бе споменал само за някакви българи в Мизия, би могло да се помисли, че българите са дошли от някъде си в Мизия. Но понеже той нарича самата Мизия България, излиза, че за него България и Мизия е едно и също. Атицинският епископ Еноди живял през втората половина на 5 век и началото на 6 век пише, че в 504 година Гърция започнала война със своите българи, защото искала да ги подведе под опекунство. Българите, значи, са живели тогава в Византийската империя. Омир нарича мизите конеодояци, които се хранили с конско мляко. А като описва извънредната храброст на българите, Еноди пише, че що се отнася до храненето, за тях е било достатъчно пиенето на конско мляко. Това Еноди също идентифицира българите с мизите, защото мизите бяха поданици на източната Римска империя и се храниха с конско мляко. Същото се потвърждава и от комес Марцелин, който пише, че Йоан Юстиниановият военачалник в Италия през 548 година в едно нощно нападение от готския княз Тотила претърпяло поражение поради издайничеството на своите българи. Йоан, значи, е бил българин и е воювал начело на българи, които са били поданици на Римската империя. Йордан пък, който е живял в 6 век, казва, че в Долна Мизия, в Тракия или Македония само българи живеят. Пак повтарям. Йордан пък, който е живял 6 век, казва, че в Долна Мизия, в Тракия или Македония само българи живеят. Долномизийците, тракийците и македонците, които от по-старите писатели се считаха за мизи, от Йордан се считат за българи. Това се разбира и от комес Марцелин, който пише, че патрицият Цита бил разбит през 535 година край река Янтра в Мизия от българи, тъй едва избягал през Шипченския проход към Цариград. И Теофилакт Симоката счита българите за мизи. Той пише, че абарите във войната си против Византия се били сдружили с скити и мизи, докато други автори пишат, че се били сдружили с хуни и българи. Вместо българи Симоката казва мизи. По същия начин схваща българите и Зонара. Като описва сражението на възстаналия през 515 година Виталиан,
начело на хуни и българи против император Анастасий, пише, че за да защити Цариград, Анастасий изградил против нахолването на мизите или българите и скитите, които са и двете хуните, наричани хуни, една дълга стена от Черно море до Силиврия на Мраморно море. Мизите значи се наричат и българи, а хуните скити. А Йоан, владиката на Никио, като описва сраженията около Варна в Малка Скития на същия Виталиан, роден в Залдава, днес Шумен в Мизия, с воена началника на императора Анастасий, пише, че Виталиан, който се оттегли към Шуменско в Мизия, се бил оттеглил в провинцията България. Йоан от Никио не само нарича Мизия с името България, но казва още, че България е била римска провинция. Това се потвърждава и от Константин Багрянородни, който пише, че до император Хераклий в 610-642 година България се намирала под римска власт. Значи България е била римска провинция до Хераклий и до Кроват, който я освободи, наричан Коврат после. Римляните са покорили тук Мизи, които в последствие те нарекоха Вулгарес, което означава Вулгарес, мнозинството, простолюдието или българи. В малкото житие на Свети Климент Охридски пък се казва, че Свети Климент произлизал от европейските Мизи. Имало е и малоазиатски Мизи, които преди множеството си се наричали българи. От всички тези данни се вижда, че мизите не са изчезнали, а са наречени българи. Или пък обратното, че днешните българи не са нищо друго, освен наименование на старите мизи. Понеже мизите се простираха чак до Ионическия залив, в която област живееха и старите македонци, то се разбира, че и македонците, подобно на тракийците, се казват българи. Те се наричат българи, защото са мизи. И понеже са мизийски потомци, те са потомци на старите македонци, понеже и те бяха мизи. Македонците най-напред бяха наречени пелазги, после мизи. И най-накрая българи. Българи бяха наречени и мирмидоните. Малала Йоан, 6 век, страница 97, пише, че в Троянската война Ахил е имал своя собствена войска, състояща се от така наречените тогава мирмидони, които сега в 6 век се наричат българи. Мизите или тракоилирийците са се делили в най-старо време на два главни дела – скити и кимерии. И едните, и другите се наричат днес българи. Като скити в най-старо време са означавани предимно край дунавските жители и жителите на север от Дунав, а като кимерии – тракийците до Босфора. Затова другото име на Босфора е Кимерийски Босфор. Обаче преди Христа настана разбъркване на тези понятия, защото още Херодот означаваше като скити и тракийците до Черно, Мраморно и Егейско море. И обратно, като кимерии или наречени кимбери или наречени кимбри, са означавани и съседните на германците горнопанонци. Някои модерни учени считат кимберите до толкова за стар европейски народ, че даже ги обявиха за германско племе.
Именно тези кимбери или кимерии се нарекоха после хуни. Името Атила било германска дума и значило бащичко. Обаче Прокопий продължаваше да счита тракийските кимерии за хуни. Тези негови хуни живееха като кимерии от правреме не само покрай Босфора, но обитаваха и Херсонес, т.е. Галиполския полуостров. Според Прокопий, римляните покорили тук хуни. За тракийци е считал хуните и Йоан Малала. Прокопиевите кимери и хуни живееха в източна Тракия до Босфора. Тях Юртан, както споменахме по-преди, нарича българи, като остави името хуни за западните хуни – панонците. Но и масагетите, скови, гетите, Прокопий нарече хуни, защото той на друго място пише, че масагетите се казвали в негово време хуни. От масагетски или хунски произход според Прокопий е бил и прочутият военачалник на Юстиниан Белизар, който е роден в Германия, днешна Сапарева баня Дупнишко, България. А Амиан Марцелин 23:5-16 поставя масагетите съседство с албанците. Страбон пък ги поставя като източни съседи на даките. И Херодот означава масагетите като тракийски народ. Той пише в 1:205-211 и други, че масагетската царица Томира разбила персийския цар Кира. Кир е писан в Библията. Край река Хабраксес, наречена Хебрус, а по-късно Марица в България. Оттеглила се в малка Скития и основала град Томи. Град Томи е днешен Констанца. Тъйце малка Скития е била населена в старо време с масагети. Тези масагети бяха наречени от други автори хуни, защото ние намираме, че писатели от 4 и 5 век говорят по тези места за хуни. Например, Иероним пише, че живеещите покрай Дунав хуни учили псалтира, а Созумен пък пише, че живеещите край Дунав хуни обожавали Теотима, владиката на Томи, поради добродетелите му. Край дунавските скити масагети, хуни, са били християни. Латинските писатели като Енодий, Касиодор, Комес Марцелин, Юртан и други нарекоха мизийците, тракоилирийците с името българи, а името хуни оставиха само за дакийците, които са дакийците днешните румънци. Понеже и хуните се нарекоха от после българи, можем да кажем, че днешните българи са потомци на старите мизи, мирмидони, кимери, масагети или гети, скити. Тук обаче ние нямаме работа с отделни раси, а с подразделения на една и съща раса, която ще наречем мизийска или тракийска раса. Казано с няколко думи. Днешните българи са потомци на старите мизи. Българите са мизи и стари тракоилирийци, не само поради казаното до тук, но и поради факта, че за сега не са намерени категорични данни, от които да се виждат, че те са късни пришълци на Балканския полуостров. Най-стар от гръцките автори, който е споменал името българи, е Йоан от Антиохия. Той пише, че около 480 година император Зенон се бил обърнал за помощ към тъй наречените българи против двамата теодориховци,
които владееха Тракия и заплашваха Цариград. Казва се, към те наречените българи, а не само към българите, от което се разбира, че досегашното име на българите е било друго – мизи, които вече носят етнонима българи. Къде са живели българите, към които се е обърнал Зенон за помощ? Те са живели в Македония. Пак повтарям. Къде са живели българите, към които се е обърнал Зенон за помощ? Те са живели в Македония. И трети път ще го кажа. Къде са живели българите, към които се е обърнал Зенон за помощ? Те са живели в Македония. Защото Зенон в случая се обръща към Сабиниан Велики, войводата на Едеса, скоби Воден, столицата на старите македонци. Това е в днешна България. Воден, Едеса. Сабиниан успява с разни маневрирания да изпъди Теодорих, сина на Теодомир от днешна Албания, без обаче да го унищожи. Зенон не бил доволен на това да изпрати убийци да убият Сабиниан. След това Зенон се сприятелява с Теодорих и го подбутва да иде и завладее Италия за империята. Това се случва, Теодорих завладява Италия, но за себе си и става италиански крал. След това Теодорих и Византия се съюзяват и нападат илирийските българи, които се предвождат от сина на Сабиниан, който също се казва Сабиниан. Сражението е станало в 504 година на река Морава, преднесна Кюприя. Българите били разбити. След поражението на българите, император Анастасий, наследник на Зенон, за да подчини българите под своя власт, заточил илирийските владици. А именно владиците на Ниш, София, Кюстендил, Охрид и Никопол на Йоническия залив. Значи от Никопол на Йоническия залив до Ниш по нова време са живели българи. Анастасий искал да подчини тези българи под гръцката църква, пък и под римска власт. След това настъпва най-интересният момент в българската история. Северните братя на илирийските българи, жителите на Скития и Емизия, помолили родения в Шумен, Залтаба, Виталиан, който е бил главнокомандващ на византийската армия, обаче син на Патрикио, водителят на федерациите в Мизия, която от Иероним се нарича България, а от Йоан от Никио провинция България, да потегли против безбожния Анастасий, за да освободи заточените владици. Полусвободните българи федерати на Източната Римска империя въстават за освобождението на стоящите под пряката византийска власт илирийски българи. Това въстание вероятно е било най-силно в Сердика, днешна София, и Палуталия, днешния Кюстендил, защото владиците на тези градове били веднага освободени. Народът в Цариград, който мразил Анастасий, се готвил да посрещне Виталиан като император, но това не станало, защото Анастасий наскоро умрял, а за император бил избран началникът на императорската гвардия, или риецът, или македонецът Юстин, 518 година. Цариград искаше с този илириец да примири илирийците, което се случило до някъде.
Виталиан пак бива назначен за главнокомандващ на императорската армия, но това не трае за дълго. След едно посрекателство на Юстиниан, братовия син на Юстин, Виталиан е убит, а на негово място за консул и главнокомандващ на войската назначават Юстиниан. След смъртта на Юстин 527 година, Юстиниан става император. Българите обаче продължават борбата си за политическа и духовна самостоятелност и принуждават Юстиниан да отстъпи. По-преди споменахме, че когато императора Анастасий заточи илирийските владици, Теофан пише, че тогава скитите и мизите вдигнали въстания за тяхното освобождение. Като скити Теофан обозначава жителите на север от Дунав, който Йордан нарича Склавени и Анти, а като мизи – жителите на юг от Дунав, които Йордан нарича Българи. Йоан Малала, който нарича скитите Хуни, пише, че Виталиан въстанал начало на Хуни и Българи. Вместо скити и мизи той пише Хуни и Българи. За нас в този случай най-компетентни са Йордан и Прокопий, защото са взимали участие в тези събития. Йордан в своята романа, наречена Римска, което се превежда Римска история, пише, че по време на Юстиниан Българи, Склавени и Анти всеки ден настоявали за правдини. Инстанция Котидиана Българум Антиум ет Склавенорум. Така го е писал. Ако искаме да си послужим с езика на по-старите автори, би трябвало да кажем, че мизите от към Дунав се сдружили с мизите отвъд Дунав и се притекли на помощ на мизите, които живееха в Македония и останалата Илирия. Прокопий, който, както споменахме попреди, нарича тракийците или йордановите българи хуни, ни описва тези събития последния начин. Филирия и цяла Тракия, т.е. от Йоническия залив до предградията на Византия, там, където селището се населяваше от елини и херсонити, хуните, склавените и антите, извършваха почти всяка година, откакто Юстиниан стана император, непоправими злини на тези хора там. Аз мисля, че при всяко нападение бяха премахвани или заробвани повече от 200 000 от живеещите там гърци, тъй че цялата тази земя от Йоническия залив до предградията на Византия се съедини най-сетне действително с скитската пустиня. Анекдота 18-20. Това свидетелство е важно от много гледни точки. Най-напред нека кажем, че това е единственото свидетелство, което се сочи за доказателство, че тракийците и илирийците били унищожени от славяните. Когато се пита къде са тракоилирийците, отговаря се ето къде. Прокопий пише, че славяните при всяко нападение унищожавали от 200 000 души, докато ги унищожили и заели Тракия и Илирия. В края на 7 век дошли монголски българи при дунавските славяни, покорили ги и основали в Долна Мизия българска държава. А ето как стоят нещата в действителност. Тези опустошения не са правени от славяните, а от българите и хуните, които само са били подпомагани от славяните. Б. Т.
тези опустошения, тези опустошения не са се извършвали над местното население, траките и илирийците, а над населяваните от елини селища. Това Прокопий е изтъкнал и в своя разказ за войната с персите, 2.4.11, в който той пише, че хуните навлезли в Тесалия и след като унищожили всички елини, с изключение на пелопонесците, се върнали. Значи се унищожава не само елините, а не и пелопонесците, които не са били елини, а принадлежат на тракийската раса. Тракои и лириците не са били унищожавани, а защитавани. Другото важно обстоятелство, на което трябва да се обърне внимание, е, че дошлите от към Дунав или от Мизия, хуни, които завладяват Илирия до Йоническия залив, са били християни. Още Иероним, 4 век, пише, че хуните или гетите учили псалтира. Хуни дискунт псалтериум. Значи са били християни. А Созумен пише, че около 390 година живеещите покрай Дунав хуни обожавали Теотим, владиката на Томи. Тези християнски хуни възстанали под водителството на Виталиан за освобождението на илирийските владици и успели, както Прокопий пише, да присъединят и Илирия, или земята от Йоническия залив до Византия към останалата Скития. Защо българите или хуните, склавените и антите присъединяват към останалата Скития само тази земя, а не земята от Атина до Цариград? Защото на тази земя бяха заточени владиците, за чиято защита те са възстанали. И защото до Йоническия залив се простираха мизите траките. Те са освобождавали свои сънародници, а не са новодошли азиатци, които искат да преземат чужда земя. След като изгонват гърците, или по-точно гръцкото духовенство от тези земи, Юстиниан се оказва принуден да създаде особена архиепископия за тази земя с седалище в Охрид. Тази Юстинианова архиепископия обхваща провинциите Средиземна Дакия, Брегова Дакия, Първа скоби Горна Мизия, Дердания, Превалитана, Втора Панония, Втора Македония, скоби Охрид, Горна Албания, Тесалия, те наречения остров Еврипус, Епир, Ливадия, Ливадия и земята между Тесалия, Епир и Коринтския пролив. Точно водиците на тези провинции беше заточил императора Анастасий, за чието освобождение се бяха надигнали българите, славяните и антите. Както по-рано посочихме, жителите на тези провинции винаги са били считани за варвари, или неелини. За неелини или мизи, които сега се казват българи, бе създадена архиепископията Първа Юстиниана. Понеже в тази архиепископия влизаше и провинцията Македония, трябва да кажем, че Юстиниан бе създал своята архиепископия и за старите македонци, които сега се наричат българи. Пак ще го повторя. Да чуят тези днес, които се наричат македонци, а всъщност не са. Понеже в тази архиепископия влизаше и провинцията Македония, трябва да кажем, че Юстиниан бе създал своята архиепископия
и за старите македонци, които се наричат сега българи. Българите или хуните, славяните или антите, не дойдоха в Илирия да унищожават илирийци, както твърдят онези, които не са вникнали в същността на въпроса, а да освобождават илирийците от византийско потисничество. Със своята архиепископия Юстиниан отдели духовно илирийските мизи, скоби българите. Тези илирийски мизи са българи от гърците. Затова тази архиепископия бе наречена от гръцките църковни писатели българска архиепископия. За щастие на науката и истината, тези обстоятелства са потвърдени и от Цария градския Вселенски събор от 869-870 година. Този събор се събра да реши дали под Рим или под Цариград да спада тази българска църква. Препирините, които стават на този събор, са изложени подробно в книгата на доктор Ганчо Ценов «Кроватова България по кръстването на българите», която съм показала в YouTube и я има цялата книга. Ще споменем само, че още в 860 година или 10 години преди събора, папа Николай писа писмо до българския цар Михаил, в което той искал от цар Михаил да се върне старият обичай на апостолския престол в Стария и Новия епир, т.е. двата епира в Илирикум, Македония, Тесалия, Брегова Дакия, Средиземна Дакия, Горна Мизия, Дардания, Превала, т.е. Мизия, скоби Горна, Дардания, Превала, където той е ръкополагал до времето на папа Хормизи или до създаването на архиепископията Първа Юстиниана. Също така Рим е претендирал за супремацията тъкмо на тези провинции, които българите освободиха по времето на Юстиниан от гръцката супрематия и за което бе създадена архиепископията Първа Юстиниана. Съборът е трябвало да реши дали на Рим или на Цариград да се подчинят тези провинции. Това, което нас интересува и за което разправяме тези работи, е, че съборът е наричал горните провинции българско отечество Филирия, Vulgarorum Patriam, quae in Illyrico constituta est. А именно двата епира, цяла Тесалия, Дардания и прочие, като това българско отечество днес заради българите се нарича България. Queens nunc patria ab his Bulgaris Bulgaria ninco patur. Това е важно да се изтъкне, защото в историята, която се учи в българските училища, се казва, че Борис едва бил стигнал до средата на Македония, а всички тук споменати провинции никога не са били български. Със същото време съборът недвусмислено ги отбелязал като български земи. На събора гърците претендирали за духовно господство над илирийска България, защото преди българите да се освободят, което става по времето на император Юстиниан, там е имало гръцки свещеници. Тези претенции римляните оборваха, като доказваха, че българите въз основа на правото на собствеността, че са от един род, съединили своето отечество и са го държали през цялото време от тогава, 6 век до сега 9 век.
Куа вулгарес, куи жури джентили, сиби партиям, субжигантес, ерам пертот, аннос ретинент. Македония и другите споменати провинции са били, значи, населени от българи, които в 6 век се съединили с другите българи. Пак ще го повторя. Македония и другите споменати провинции са били, значи, населени от българи, които в 6 век се съединили с другите българи. Пак повтарям на братята, дето се наричат македонци. Македония и другите споменати провинции са били, значи, населени от българи, които в 6 век се съединили с другите българи. По-натам се казва, че апостолското седалище не е правило никакви постъпки за обратното им заемане, защото българският народ дойде и си ги освободи въз основа на правото владение. Vulgarum natio adit et sibi jure potestatis omnia vindicat. Правото на владение на споменатите провинции се обославя от правото на собствеността, което ще рече, че всеки народ има право сам да се управлява. Един принцип, който едва в днешно време се появи в Средна Европа. Как държава и църква са вървели заедно, може да се види от казаното после, че гърците след изгубването на правото над диоцезата изгубили и правото на държавата си над обсъжданите провинции, скоби области. Казано другояче, българите се освободили най-напред духовно, а така и политически. Архиепископията Първа Юстиниана или Охридската архиепископия е първата стъпка от утвърждаването на българския народ. Посочваме всичко това, за да се обърне внимание, че през 870 година Вселенският събор е считал двата Епира, Дардания, Дакия, Тесалия и другите илирийски провинции за населявани от българи. И че те от началото на 6 век от създаването на архиепископията Първа Юстиниана до 9 век, че и по-късно са били независими от гърците и римляните. Пак повтарям, посочваме всичко това, за да се обърне внимание, че през 870 година Вселенският събор е считал двата Епира, Дардания, Дакия, Тесалия и другите илирийски провинции за населявани от българи. И че те от началото на 6 век от създаването на архиепископията Първа Юстиниана до 9 век, че и по-късно са били независими от гърците и римляните. Не само в църковно, но и в политическо отношение. Хуните или българите, които са били християни, се вдигат на въстание по време на императора Анастасий, заради заточаването на илирийските владици и след дълги борби принуждават Юстиниан да създаде независима църква за българите в Македония и останалата Илирия. След това българите от към Дунав се съединяват с българите в Македония и останалата Илирия. Пак повтарям, няма македонци, има българи. Пак повтарям, след това българите от към Дунав се съединяват с българите в Македония и останалата Илирия.
Не се покорявали Илирия. Не са покорявали Илирия. Не се заселвали, а са се съединили с нея въз основа на сродствеността или племенността, наречена Журе Джентили. Защото и македонците, и останалите илирийци са принадлежали към същия род, към който са принадлежали и те наречените хуни или българите, които живееха покрай Дунав. Пак повтарям. Защото и македонците, и останалите илирийци са принадлежали към същия род, към който са принадлежали и те наречените хуни или българите, които живееха покрай Дунав. Не е имало значи унищожаване на македонци. До сега се мислеше, че старите македонци са били унищожени от нахлули в Юстинианово време славяни. Това твърдение е без основа, защото не е имало самостоятелно славянско нахлуване. Славяните са подкрепили българите, за да извоюват духовна, а после и политическа независимост за илирийските българи. Македонците се нарекоха българи, подобно на другите тракийски племена, защото са стари мизи. Тези мизи, както в Тракия, така и в Илирия, след края на 4 век се нарекоха българи. Обобщено, не е имало унищожаване или пък изчезване на старите македонци. Те, че както днешните гърци са потомци на старите гърци, а днешните албанци на старите албанци, така и днешните македонци са потомци на старите македонци. Александър Велики е произлязъл от този народ, който днес се нарича български народ. Пак повтарям, Александър Велики е произлязъл от този народ, който днес се нарича български народ. С това се решава не само проблемът за народността на македонците, но и проблемът за народността на българите изобщо. За да поясним това, нека се върнем още веднъж върху посоченото от Прокопий свидетелство. От неграмотност или друга някаква причина, това свидетелство е предавано до сега в изопачена форма. Докато Прокопий пише, че хуни, склавени и анти правили такива и унакива опустошения, в българската история се споменават само славяните. А българите или хуните, които са били водители на тези опустошения, се премълчават. По този начин се създаде убеждението, че славяните са унищожавали тракоилирийците и са превзели тяхната земя. А българите или хуните били дошли от Волга едва в края на 7 век, като малка, гола и дрипава ордица, която покорила славяни в Долна Мизия и основала българска държавица. Тези хуни, които са всъщност българи, никога не били владяли Южна Тракия и Илирия. Това не е наука, защото ако Прокопий, който е бил секретар на Юстиниановия военачалник Белизар, разправя, че хуните били съединили земята от Йоническия залив до предградията на Византия с останалата Скития, то не може да се казва, че хуните били дошли в Долна Мизия едва в края на 7 век.
Гърци никога не били владеели Южна Тракия и Македония. Онзи, който разправя такива неща, или изобщо не е проучвал тези работи, или не търси истината. Вече казах, че хуните и скитите са наименования на българите. Същото се отнася и до народността на хуните или българите. Ако Анастасия библиотекар пише, че българите или хуните заели целите Тесалия, Дардания и други въз основа на народностното право, от което се разбира, че българите или хуните са сродни с жителите на тези области, т.е. с старите илирийци, не може да се казва, че българите са тюрки, нито пак татари, което никой не е доказал досега. Същото се отнася и до християнството на българите. Апостол Павел дойде заради македонците в Европа. Ако тези македонци живеят в лицето на днешните македонци, които се казват българи, кой покръсти тогава българите? Ако апостол Павел, наречен Орфила, който е направил покръстването в Никополис ад Иструм, близо до Велико Търново, и ако апостол Павел говори в 3 глава Колосяни за скити, ако старите църковни историци пишат, че скитите били покръстени от апостолите, и ако хуните или българите се считат за скити, кой покръсти тогава българите? Ако българите са мизи, а мизите бяха покръстени от апостолите, кой покръсти тогава българите? Ако хуните, които основаха българската държава, бяха още в 4 век християни и издействаха създаването на независимата Охридска архиепископия, може ли да се казва, че тези хуни, скови българи, били покръстени едва от хан в кавички Борис в 9 век, защото хан няма, има княз? Всичко това може да твърди само онзи, който не е проучвал тези работи, или пък който е негоден за научна работа. Нека сега някой да дойде тук и да ме обори от днешна Македония и да каже, че не говори български език и че не е българен.